парламент са достатъчно и много сериозно основание и причина за обединение. Още повече, че лявата партия в парламента е пета сила, т.е. не е сила, а лесно заобиколим фактор, ръководството на която е готово да услужи на всеки един от другите по-големи политически субекти, включително и на тези, срещу които уж до вчера се бореше, имам предвид ГЕРБ и ДПС. И без обединение, за всички е ясно, лявото представителство ще продължава да се стопява, да се смалява, да се обезличава. Не е нормално и не може в най-бедната държава в Европа с най-голяма ножица между богатите и оцеляващите да няма водещо представителство на левите сили и в законодателната, и в изпълнителната власт. Защото сме наясно, че хората, особено днес в България, имат огромна болезнена нужда от защита и от връщане на левицата към техните проблеми и тревоги, което може да се случи само през обединение. Това е начинът, чрез който да се осигури и силно, сериозно представителство на най-големите социални групи, каквито са хората на труда, работещите хора, пенсионерите, уязвимите и младите групи, чието интереси в момента абсолютно никой не защитава. С какво да е различна тази обединена левица? Аз лично виждам няколко отличия. Първото е с връщане към дневния ред на хората и проблемите на хората, което означава директен контакт с избирателите, подкрепа, включително юридическа и всякаква за решаване на техните проблеми, акумулиране на идеи на общинско ниво, които да оформят програмите на нашите кандидати по места. Второ, с решително отхвърляне на клиентелизма и на автократичните методи на управление, с които се характеризира партийния живот в лявата партия. Левицата, да не забравяме, е призвана да работи за интересите на своите избиратели, а не да обслужва партиен елит, както това се случва сега в БСП. Трето, което е важно, това трябва да е левицата, която да спре войната с президента. Протоубийствена война, която е най-явният знак за безпътицата в ляво и която грешка ние не трябва да повтаряме. Даваме си сметка, че това не е война на обикновените социалисти, които ние трябва да представляваме и защитаваме. Това е война на партийния елит, безпринципна и самоунищожителна.